Здравейте с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, като в този епизод ще се спра на въпрос на Преслава Кирилова, която се интересува от това дали някое българско издателство, дали ние не бихме могли да издадем новата биографична книга на Кими Райконен. И интересно е наистина отношението към тази книга, която има на много места в света. Примерно много добри думи могат да се прочитат за нея в издателската група около Моторспорт, Аутоспорт, но те в крайна сметка са и част от издателите на книгата на английски език. В същото време Кит Калантайн от RaceFan, на чието мнение аз честно казано вярвам малко повече в случая, е с доста критики към книгата за Кими, като той смята, че авторът е пропуснал изключителни възможности да направи нещо много по-интересно, да разкаже истории, които знаем в много по-малка степен от това, което тъй или иначе е познато за Кими, което е намерило място в книгата, не е задълбочил в огромна степен разказа си за този толкова обичан, толкова интересен пилот в целия свят. Що се отнася до издаването на подобна книга в България, честно казано, това съвсем не е лесно, защото българският пазар е изключително малък, изключително специфичен, особено от гледна точка на подобен тип издания, съвсем не ги приема така добре и така широко, както част от останалия тип литература. Нашия опит с подобни книги съвсем също не беше добър. Ние направихме една книга по-скоро с наши английски партньори. Издадохме една от биографиите на Луис Хамилтън тогава, когато той стана за първ път шампион през 2007 година и общо взето, честно казано, тя нямаше особен успех. Мои колеги и приятели издадоха книгата на Карл Штрум за Михаел Шумахер, която също не бих казал, че се радваше на огромна популярност. Книги на Райнер Шлегермих със страхотни снимки за Ферари също все още могат да се намерят, примерно. Тъй, че за нас издаването на подобен тип литература очевидно не е, как да кажа, не е добър ход. Просто хората, които се интересуват, в огромна степен вече знаят езици. Книгата вече е преведена на английски език. Мисля, че скоро ще има и на немски, тъй че моят съвет е просто, който иска да намери такова четиво, е по-добре да го търси на друг език, защото най-големите имена просто в България не привличат достатъчно интерес. Кими наистина е един от пилотите, които са много обичани, но пак казвам и самите оценки за тази биография съвсем не са така ласкави, както примерно на времето книгите на Кристофър Хилтън за Айртон Сена, Том Рубитън също беше направил страхотен труд по отношение и на битката между Лауда и Хънт, след това и за Айртон Сена, но това са книги, които имат световна популярност, в които има страхотни детайли, в които човек наистина може да се потопи в тази атмосфера, докато, пак казвам, аз не съм видял още книгата на Кими, но оценките не са така блестящи. Така че благодаря за въпроса. Може би той отговор беше малко разочароващ за Преслава, но все пак това е, което мога да и кажа по въпроса в момента. Благодаря все пак още веднъж.